Здравейте, аз съм Зара. Аз съм Тодор Чо. Вие сте с Music Space TV. Отвор от София, кръстен на светиня, космодром за полет във вечността е витиня. Удря кръм, небето святка, народа страда безотечно за славната девятка. До мен са едни от основните виновници за песента 100 години слава. Как дойде идеята за направата на песента? Здравейте! Освен, че сме направили песента и ние сме част от екипа, който засне и монтира видеото към парчето 100 години слава. Парчето е факт благодарение на музиката на Росен Йосифов с Nova Music, монтажа на постпродукцията на Марин Стойнов, Kill a Beat. Така изключително голям процес беше заснемането, един снимачен ден. Благодарности на операторите Къци Първанов, Ники Драгнев и Алекс Бурнас. Парчето и видеото е доста сериозни. Става въпрос за начало на честванията на 100 години от основаването на футболния клуб Плевски. Това е самото начало. Медиите се лансират всякакви такива недоказани теории, че феновете на футболния клуб Плевски са рушители. Това е едно от големите доказателства, че когато има кауза, когато има идея, когато има посока, същите тези хора, които в последно време биват тенденциозно очернени, бяха част от един изключително тежък снимачен процес. И взеха участие, бяха актьори и благодарение на тях допренесеха за тази мащабност на видеопродукцията. Монтажът по клипа е продължил 30 дни. Какво точно търсехте? Мисля, че това, което го търсихме, го намерихме. Нали така? Да, беше заснето много добре. Преди това беше с много голяма точност разграфено какво точно аз искам и се получи. Благодаря на Боряна, че откликна на моята молба да работиме заедно. Запознахме се така изключително и много странно и случайно и смея да твърдя, че това е един от хората, с които просто се разбирам наистина прекрасно и не само докато монтираме, и след като в живота. Клипа доста бързо навъртя много гледания. Как реагират обаче твоите фенове, които са привърженици на други отбори? Получихме много добри отзиви от цяла Европа, не само от България. ЦСКА-ри ми писаха, мои приятели. Имаме приятели от всякакви цветове, които подкрепят различни отбори в България, от Враца, от Локомотив Пловдив, наши приятели, разбира се, дори от Ботев Пловдив, от Варна, от Пловдив, от много места, от Италия, разбира се. Дори от Сараево имаше коментари в YouTube, които така бяха положителни. По повод гледанията бих искал да цитирам един от стотиците писма, които аз и Боряна получихме, а то гласи следното. Не съществува брояч, който може да измери любовта и щастието на хората от наличието на тази песен и на това видео. Смятам, че статистиката в момента е излишна. Вие чухте едно много искрено послание, това, че любовта на феновете се прекроява в нещо толкова красиво и толкова силно. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV.